Топка с първи номер. Милена Балдасари, видяхте нейната треньорка Жулиета Канталупи в дъното на кадъра как се прекръства. Да, тук успя. Успя да си изиграе съчетанието по един много стабилен начин. Доста по-уверена беше и смятам, че с това съчетание ще влезе в битката за медалите. Точно така. Милена, само преди 10 дни на световната челъндж купа в Румъния, в Клюш, спечели медал точно на топка, бронзово отличие. Класира се тогава пета в многобоя. Определено върви, така формата й е добра.